Здравейте хора, сега правя продължение на клипа. Още един клип правя за продължение, защото не ми се спираше някой път, така ще покачвам 3 клипа с продължение. Нали, Зак? Защото не достига времето. И сега ще атакна пак някой. Чакай малко да излезе от тук, да видя нещо. О, минах Никола. Сега скоро ще мина и Девастатора. Така ще готвим спираш на пауза. Защото може да се отпочинеш. Така. Както и да е. Омаг. Ресурси. Окей. Тега така. Не знам дали е добра идея. Ще има някой, който е за мен, да е голям слабак. Сега ще направиш продължение ли? Ще правиш продължение, аз ще го кача и двете едновременно. И ти ли ще направиш продължение ли? Не знаеш какъв хубав човек намерих за мен. Нищо. Да бе, аз сега намирам голд и е доста. Майка ти Тесла. Хора, едно нещо ви казвам. Мразя в тъх седмиците, че имат Тесла. То и аз имам 2 Тесли даже, ама една Тесла мразя даже. Не исках да те обидя, сине. Човек, вече станах про. Нали бях с 200 кинта преди малко? Знаеш колко имам се? Колко бе? Да, така. 712 хиляди. 712 хиляди. Доста ли? Почти стана 1 милион. Доста добро, нали? Колко атаки направи? 2. Колко трябва? Не питай. Не питай колко взех. По едната взех 200 хиляди, другата взех някъде 100-200. Не, 150 хиляди. Да, и плюс кланки се взех парички и така. Вече задобрях доста, нали? Много бързо кинти взимам. То аз толкова се направих за 10 минутки. А Крис защо се бави толкова много? Много тъпа, нали? Аз исках да атака. Що ти го атакна? Ти си го атакнал. Той прави чалендж. Виж му тъпото село. Ама аз не атакувам, в клана говоря. Един си направил кръг от всичките сториджи и ресурсите. На Боби? Не ми се гледа.
Да бе, насложил навсекъде цветя. Не. Кланкесова някъде издуха. Няма кланкеса, Оле. Не. Както и да е. Вижте как, ако сте много в апдейтът, още не сте го разбрали, ето как се прави армия. Аз съм кръстил. Не е в новия апдейт как се прави. Тихо ще се чуят. Добре, ето това е моята армия Gold. Ето е другата ми армия, която я кръстих Лукумче. Лукум. Ето, ако искате да направите армия Лукум, натискате трейн и правите армия Лукум. И сега ще дам на пауза, докато се за още една атака и ще приключа клипа и ще се видим след малко. Хора, стана ми скучно, вече ми се чака за армия. Това ще ви покажа с какво са ме атакували. Какви гадни неща са ме атакували. Ето сега ще видите. Той не е лош. Ето. Майкъл, аз го увеличих на 2. Да, спри да говориш сега. Да, и тук Джан Бомба изгоря. И гегите, т.е. гигантите, му се превърнаха в скелет. Сега ще видите. Теслата. Теслата някой път е забавно, когато е в твоя полза. И имам още една и тук, която не е старна и тук близо. И между Мордора и Мордора. Така, както и да сега ще ви покажа една силна атака срещу мен. Много се ядосах. Адски много се ядосах. И ми се реве и ми се иска да се бръкна в задницата. Тоест, бърка ми се, защото той използва 3 пеки. Да, едната я спести. И 8 телевизорта. Барберен Кинга, аз ще го зашеметя. Толкова се слаб, нали? Нямам. Да, обаче не беше преди 3 месеца, а преди една седмица. Не съм Сега той я разбива насам, така, защото е слепец. И той е хиляди гиганти на 5 лева, кой иска той е. И тук да беше стигнал до тези стени, ще да изяде едни бомби. И тук сега дразнила, че той е... О, не след това ще случи. Че по-рано ще да ми докопа Дарк Елексира. Толкова ме дразни. Ама той имаше още една минута и не пусна само да пека и уизовете. Не е искал да бъде толкова жесток с мен. Обаче Спринг трафът, що не такова от пеките, а сам дори нищо не им правят. Само им взимат живот. Ей, това им дразни, защото пеките
приятелите ми взимат заедно чукат Dark Stone и си го казват, че новия апдейт в Слата вече спря да удря двойно пеките и точно. Да. Удар. И... Аз скоро ще получа хилинг. Аз тя мога да се взема, ама... Рейч. Да, рейч. Хилинг беше за хилинг. Защо се ти пускат хилинг? Защото знае, че ме да. Да. Ти мъжници. Стига си говорил като 3 годишна. Аз съм 3 години. Гати пет. Аз съм инвайтнал човек с дракони. На втори левел. И лекичко само. Алекс, тя не е много ръж. Тя е адски много ръж. Знаеш ли къде се стигнал с бараката? Не бе, до дар бараката. Познайте. Грешка. До никъде. Фолграйдер, бе, Фолграйдер. Седми. Добре. Играх се с моч. Ти не успя да издържиш на ума ми. Окей. Сега ще пръц. Прец. Алекс, колкото си... Аз да ти кажа... Виждате, аз мислех, че са невъзможни, а те са били най-лесните. Те са аз лесни игра, за Clash of Clans вече става толкова. Нямам много предизвикателство. Ама вече двете добавек са много известни. Добре, хора, надявам се клипът да ви хареса. Ако е така, лайкнете го, абонирайте се за мен. Митко Play 3 ни е кланът. Влезте в него, ето го. Това е знамето. Скоро ще стане левел 2. Нали? И още нещо.